Спирай леко. Така. Леко ляво. Тичи, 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 тичи. Айде сега надясно малко. Не толкова рязко, по-плавничко. Средства за мен е много важно. Това е специално след така. Да те разпъвам. Добре. Дай надясно сега. Хубаво наляво. Наляво, още наляво. Още наляво. Бисере, ако ме чуваш, поемай го. Окей, айде ляво, хубаво ляво. Готов на надясно, само готов. Айде дясно. Леко, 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 леко. Бавно. Айде обери леко командите, обери. Ляво. Дясно, дясно, дясно.